бързо това не голямо. Да, но това пак е. Добре, 60. Кога съм изписан? На Четвъртък. 16-6. Ма тя е същата помпичката ти, нали? Да, същата. Добре. Иска да я сменя на контролния, като отида другата седмица. Добре. Ами да ти кажа като... То кой ти беше лекуващ? Ама аз те първа. Личев, да. Те първа, даже, нали мога на такова прениво на диспансер, да. Да бе, може, но след един месец. Да, добре. Така, айде сега ела ми се пише. Тук, ето. Така, сега я ми кажи на майка си как беше Егене. 490403. Добре, сега на майка ти мъзне. Чакай да си. Нали тази са и за нас? Епикриза. Така, пускам ви всичките също. Ами тя е на 22, днес е 19. Знам, че горе долу на майония път веднъж постъпи. Добре. И добре ли се чувстваш от там? Ами за сега след антибиотиците малко позатигнаха, те са крипови. Ама... Ти си и пушач, нали? С цигари вече... Там ще е проблема най-вероятно. Значи, кой разправи, че на времето там да направят на доктора на Света гора, не знам кой, защото бил чист въздуха там. Борова гора. Туберкулозите, пак ли ги имате с къщички? Не, всичко вече се няма отделно. Да, и беше така. Ти го дава, да знаеш. И смятай директно, компютъра ги вади.